И сега реших да направя на томбо, защото имам мега много фулки. Да, ето томбо. 3 фулсета, само ако са фул. Да, фул мечо. 3 стака обсидиан, 2, 4, 6, 8, 10 крипа рега. 6 и 6, 12, по 24, 36 лего общо. Що за 6 голденки, бе? Остава още една. Ти беше сложил 5. Ами служи още една, ако имаш. Окей, това е положително. Ами да, хора, вижте. 6 бикана, това са... тези две са само 100 000. Да. И това... 100 000... Да, 150 000 общо. Томбовата е тигля на 25 абоната. Ама няма да стане. И то колко общо давам блока? Около 8. Човек, честно казано, ако ги продадат биканите, крипареговете и диамантите и обсидиана, доста кенчи спечелят. Като гледам. И томбовата според мен се струва. Да. Така. Томбола. Че колко общо имаш такова имам? Кажете их и на YouTube, Томбола, канал, Контра.bg, тегли на 20... Опа. Човек, колко лега имаш са? 20, запитайка 25. Еми да, хора. Това е томболата. Тегли на 20 абоната или от 20 абоната нагоре. В смисъл 21, 22, 23, 24, 25 до 25. Да. Еми да, хора, надявам се клипа да ви харесал. Записвайте се за томболата, записвайте се така. Запис ника ви, примерно моя. Такова. И скайпа. Купе. Така. И ми да, хора, надявам се да се записвате, томболката да ви харесала. Запис, името на ника и скайпа ви, за мой да ви пиша. Да, хора. Айде, чао.